Ако сте си взели мишката втора употреба, ако вашата мишка е на Logitech, трябва да я вдигнете и тук ще видите едни и тези. Вие сигурно си мислите, че това са стойка да държи мишката, докато играете някакви игрички. И как са изобретили тази мишка, като никъде няма болчета? Всъщност, ако махнете едното и това на мишката си, ще откриете едно такова. Ще откриете болчето. Ако сте си взели мишката втора употреба, обърнете я и ако тези ги нямате, значи, че е отварена и вътре са смени някакви части. И ако се чудите дали не работи, ако тези стикери са там, общо взето мишката не е фалши. Ако тези стикеричета са там, значи, че не е отварена, нищо няма. А ако е с бели стикерчета, ако мишката ви е бяла, така ще е с черни. Или бели. Ако имате черна мишка и в същото време е са бели тези, това значи, че отваряне и стикерите са сменени, да не разберете. Последвайте за още.